Представете си следната картина. Стойте през август до лехата с зеленчуци, гледате храстите с домати, а те стоят там зелени и твърди, сякаш някой ги е замразил в месец юни. Листата са огромни, храстът е буен, но плодовете са като зелени стъклени топчета. Кисели, воднисти, а по долните китки вече са започнали да се появяват черни петна. В този миг ви обзема паника, защото лятото си отива, а вие оставате с реколта, която няма да нахрани дори семейството ви. Имате чувството, че целият сезон е отишъл на вятъра. Найн от тен души, които отглеждат домати, правят точно същата грешка през август. И тази грешка не се състои в това, че не правите нещо. Тя се състои в това, че правите прекалено много. Правите това, което сте правили през юни и юли, когато храстът растеше като луд. Но август е съвсем друга история. Растението има нужда от нещо напълно противоположно на това от преди 2 месеца. Ако разберете само едно просто нещо, което ще ви обясня веднага, вашите домати ще започнат масово да се зачервяват в рамките на 2 седмици. Месото им ще стане сладко, месесто, а реколтата ще се увеличи с почти 1/3. Готови ли сте? Да започваме. Доматът е жива машина, която има собствен биологичен часовник и собствена програма, независимо от нашите очаквания. От май до началото на юли тази машина работи за себе си. Изгражда листа, стъбла, корени, развива зелената маса, абсорбира азот, вода, светлина. Всичко, което получава, отива за изграждане на структурата. Това е вегетативната фаза, т.е. времето за растеж на храста. Но някъде от средата на юли и с пълна сила през целия август, доматът навлиза в генеративната фаза. И тук започва магията, която повечето хора напълно игнорират. Листата, които досега са били гладни консуматори на енергия, изведнъж стават донори. Всички захари, които произвеждат, започват да текат в една посока – към плодовете. Доматът буквално превключва от режим строителство в режим даване на реколта. Това е моментът, в който решавате дали вашият домат ще бъде сладък и месест като мечта или воднист и твърд като камък. И сега стигаме до същината. Героят на месец август е един специфичен елемент. Това е калият. Калият през август не е просто поредната буква върху чувала с тор. Той е кралят, диригентът и локомотивът. В растението има над 60 ензима, които отговарят за транспорта на захарите от листата към плодовете и за задействането на целия процес на озряване на плодовото месо. Всеки от тези ензими чака калия като ключ за ключалка. Без калия ензимите спят. Захарите стоят в листата като стока, блокирана в склад. А плодовете чакат и пак чакат. Набъбват бавно, но не се зачервяват, не придобиват сладост. Остават кисели, с вкус на трева и не достигат размера, обещан от съответния сорт. Представете си тази сцена. Захарите в листата са тежък товар в склад. Калият е едновременно диспечерът, който казва на товара на къде да отиде, и локомотивът, който го тегли. Без диспечер стоката стои на едно място. Без локомотив тя не тръгва наникъде. Когато калият липсва, складът се подува, листата загробяват, а плодовете остават празни. Но има и втори елемент от този пъзел, който хората напълно игнорират, въпреки че е абсолютно решаващ – азотът. Азотът през юли беше горивото за растежа. Азотът през август е отрова за реколтата. Когато през август поливате храстите с шербет от оборски тор, копривена настойка, птичи тор или слагате карбамид, вие изпращате на растението заповед. И тази заповед звучи така: градивни нови листа, нови култуци, расти. И растението започва послушно да гони зелена маса, да пуска култуци, млади леторасти, вместо да даде на плодовете това, което вече е произвело. Клетките на доматите се пълнят с вода. Стените стават тънки като хартия. Доматът става воднист, не издържа на съхранение, пука се при всяко поливане и капак на всичко. Тези тънки тъкани са идеалната мишена за спорите на гъбичките, като маната, които летят във влажния и прохладен августовски въздух.
Петна по листата, гниене, край на сезона. Всичко това заради една допълнителна порция азот, която сте дали с добри намерения. Ето защо първото златно правило на месец август е следното. Елиминираме азота напълно или го намаляваме до абсолютен минимум. Без шербет, без ферментирала трева, без карбамид. Точка. Съществува и втора биологична тайна на озряването, за която малцина говорят. Доматът се зачервява не само защото е топло. Той се зачервява, когато усети, че наближава есента, когато усети, че трябва да успее да остави семена преди настъпването на студа. Това е инстинктът за оцеляване на вида. Ограничаването на ресурсите, лек стрес, лека суша, прохлада, всичко това изпраща на плодовете хормонален сигнал. Растението започва да произвежда етилен, естествения хормон на зрелостта, и доматите променят цвета си за няколко дни. Ако имитирате есента по контролиран начин, получавате бързо, равномерно озряване, сладко месо и дебели, устойчиви стени. Добре, стига теория. Преминаваме към практиката, защото теорията без конкретни грамове и дни е само празни приказки. Разделяме месец август на 4 седмици, като всяка има своя специфична задача. Всички поливания с торове през август се правят само в корена. Причината е проста. Нощите през август са прохладни, сутрин има роса, влажността се повишава. Всяка капка върху листа е покана за гъбичките. Мана, алтернария, петнистости. Само в корена, никога по листата. Първа седмица на август. On 9 август. Задачата е масивен поток от захари към плодовете и подпомагане на фотосинтезата. Основната съставка е калиев сулфат и магнезий, познат като патент кали или калимагнезий. Дозировката е проста. Тен-ги, около половин равна супена лъжица на тен литра вода. Водата трябва да е топла, престояла на слънце. Ако нямате тази смес, вземете тен-г калиев сулфат и тен-г магнезиев сулфат, английска сол, на тен литра вода. Магнезият е важен, защото без него листата пожълтяват, хлороза, и производството на захар спира. Като органична алтернатива работи дървесната пепел. Една чаша, около 100 г на тен литра вода. Разбърквате и поливате веднага в корена. Не чакайте да се утаи, защото в утайката се намира голяма част от ценните вещества. Преди поливане земята трябва вече да е влажна. На един възрастен корен сипвайте между 1 и 5 литра разтвор, в зависимост от големината. Август е моментът, в който само една погрешна порция тор може да развали работата за целия сезон. Добре е да имате ясна схема, по която да разпознавате състоянието на растението по листата и седмичните графици. Чрез тези мерки през първата седмица правите точно това, от което се нуждае доматът. Спирате азота, давате кали и магнезий, позволявайки на листата да станат донори. Втора седмица на август. От тен август. Ако първата седмица е проработила, вашите храсти сега имат маса от плодове, които растат интензивно. Плодът на домата във фазата на растеж е като малко балонче, което се пълни с вода и захар. През юли това балонче е растяло бавно. Клетъчните стени са успявали да следват темпото. През август, когато калият си е свършил работата и захарите текат като поток, балончето се пълни за няколко дни. Тук се появява проблемът, който може да унищожи реколтата – колосалното вътрешно налягане. Ако плодът не получи строителен материал, за да заздрави стените си, кожата не издържа. Доматът се пука на растението, или надлъжно, или на кръгове. Това напукване не е просто козметичен дефект, то е отворена врата за гъбичките. Точно сега се появява и върховото гниене, черните и сухи петна по дупето на домата. Това не е гъбичка, а физиологичен проблем. Растението няма от какво да изгради клетъчните стени на местата, които растат най-бързо. И двата проблема имат една и съща причина – липса на калций в лесно усвоима форма. Затова втората седмица има само една цел – калций. Използваме калциев хелат или калциева селитра. Въпреки, че селитрата има малко азот, в малки дози сега е приемлива, ако нямаме нищо друго.
Доза 10 г на 10 литра топла вода. Поливате в корена, онето литра на растение. Калцият отива в клетъчните стени и ги бетонира. Доматът ще има еластична кожа, няма да се пука и ще издържа много повече на съхранение. Трета седмица на август, от 17 август. В този момент долните китки започват да се отцветяват. Горните все още имат зелени плодове, които се нуждаят от гориво, но специфично. Тук на сцената излиза формула от типа NPK31138, например от гамата Master или други торове за фазата на озряване. Какво означава това? 3% азот, минимум, 11% фосфор, 38% калий. Идеята е калият да бъде абсолютният крал. Ако има и магнезий, форинте и микроелементи, бор, цинк е перфектно. Доза 10 г на 10 литра вода, но сипвате по-малко, около половин литър на възрастен храст, тъй като формулата е концентрирана. Ако нямате такова нещо, използвайте чист калиев сулфат 15-20 г, една супена лъжица с връх на 10 литра вода. Това третиране активира производството на етилен. Горните домати ще започнат да се зачервяват след няколко дни, ставайки сладки и ароматни. Без това горните китки биха озрели чак в края на септември или изобщо не биха озрели. Четвърта седмица на август, от 24 август. Това е финалният акт. Правите последното подхранване за сезона със същата смес 31138 или калиев сулфат. След това забравяте за всякакви торове до края на сезона. Растението трябва да завърши торове, започнатото, използвайки натрупаните ресурси. Всеки излишен тор сега би принудил растението да започне от начало с нови леторасти, вместо да доизпече съществуващите домати. Хирургия на храста задължителна. Подхранването е само половината от успеха. Без хирургия енергията се губи в погрешни посоки. Прекършване на върха, прищипване. Около 40-45 дни преди края на сезона, в България това често означавалто или средата на август. Трябва да спрете растежа на храста нагоре. Намерете последната китка, която вече има плодове с размер на грахово зърно. Оставете 2 листа над нея и отрежете върха. Тези 2 листа са помпата, която тегли захарите към тези последни домати. Останалите нови цветове, които се появяват сега, са само крадци на енергия. Те никога няма да успеят да озреят. Затова ги премахваме. Постепенно обезлистване. Когато доматите в една китка достигнат нормалния си размер, листата под тази китка вече не са необходими. Премахвайте ги, но не всички наведнъж. Максимум 2-3 листа на седмица. Ако ги отрежете всички наведнъж, предизвиквате шок у растението. До средата на август долната част на стъблото трябва да бъде чиста. Това позволява проветрение. С Богом, мано, и слънцето грее директно върху плодовете, стимулирайки етилена. Правила за поливане през август. През юли поливахте често и много. През август правилото се променя. По-рядко, но все така обилно. Искаме да принудим корена да отиде надълбоко за вода. Веднъж на 5-6 дни в жегите или на 7-10 дни, ако е облачно. Само сутрин. Земята трябва да изсъхне на повърхността до вечерта. Мокра земя, през нощта гарантирана мана, топла вода. Никога студена вода от кладенеца или чешмата. Термичният шок парализира корените. Мулчиране. Използвайте сено или слама под храстите. Предпазва почвата от изпарение, а плодовете от контакт с влажната земя. Постепенно намаляване. От втората половина на месеца намалете количеството вода. Лекият воден стрес кара домата да концентрира захарите в плода. Става по-сладък, точно като гроздето за вино в сушави лета. Фор грешки за избягване, които унищожават всичко за една нощ. Продължаване на подхранването с азот. Не използвайте повече настойки от тор или трева. Резултатът ще бъде водни с домат, който се пука. Поливане вечер с студена вода. Това е официалната покана за маната. Варварско рязане на листата. Ако оставите храста гол изведнъж, горните плодове ще останат малки и безвкусни
защото вече нямат фабрики за захар. Чакане на ярко червено на храста. Ако оставите домата да озрее напълно на растението, той предава сигнала мисията е изпълнена и горните китки спират развитието си. Берете доматите, когато са прошарени, оранжево-розови. Те ще озреят перфектно в касетка вкъщи, а растението ще прехвърли цялата си енергия към горните етажи. Увеличавайки реколтата с 30%. Градината не търпи бързане, нито насилие над природата. Растението е по-умно от нас, то знае как да ражда. Има нужда само от градинар, който да разбира езика му и да му даде леки насоки към есента. Желая ви здраве, ясно небе и сладка реколта. Ще се видим в градината.